Аре, слизай, бе! Падни, бе! Падни, бе, нема твоята майка, нема циганска, нема. Бати височината си, баба майката. Топа, батерия изтощена, Саби! Батерия изтощена! Аре виж чао, Бе, ба, гледай колко бързо слиза, бе, бати бакука да го. Смятай! Нали циганин, бе, дева? Кой ще му стане? Бегай, че те бият! Бегай! Бегай, че те бият! Браво, нема твоята майка, нема циганска, нема. Бакук да ева. Малко по-близо за камерата, бе, нема. А, бега, бе! Дева, циганина ти, дева, гаден, дева.